Екоактивистите просто искат да ги забележи някой. Да ме прощават, обаче такъв пиар да си правят е срамно и обидно, особено там как е почивната станция на Седантериевски езера, до нея е спасителната и до нея е един хубав параклис. Ние няма да сложим нещо грозно или еди какво си. Напротив, ще сложите нещо грозно. Самият параклис, самата идея за параклис е тотална идиотщина. Ако направите нещо такова, вие само ще цапате природата и нищо повече. Вие сектантите не сте наясно с абсолютно нищо. Вярвате в плоската земя, искате да си вярвате, че слънцето е дошло 4 дни по-късно. Следователно то не излъчва светлина. Искате да вярвате във всякакви глупости, а сега искате да цапате природата още повече с вашите малумни параклиси. Отговорът е не. Никой не ви иска глупостите.